Добър вечер. Започва централната емисия новини на Нова Нюс. Аз съм Асен Манасиев. Ето и акцентите. Дете загина, братчето му е с опасност за живота след катастрофа. Шофьорът, техен баща, е с над 1,4 промила алкохол в кръвта. Водачът е в много тежко състояние, което не позволява процесуални действия с негово участие. Предполагаме, че той вероятно шофирал с висока скорост. Намериха трите момичета, които бяха обявени за издирване от кризисен център във Варна. Задържаха за 72 часа 26-годишната полицейска служителка с половин килограм марихуана край Разлог. От Продължаваме промяната обмислят да заведат дело срещу Бойко Борисов заради твърденията му за комисионни при износа на оръжие. Започна нова проверка на столичната община след разпространените кадри на работник, който поврежда жълтите павета около площад Александър Невски. Поредна трагедия на пътя. Баща след употреба на алкохол се качва в автомобила си заедно с двете си деца и катастрофира. При зверския удар загиват момиченце на 7 години, момче на 9 е с опасност за живота. Инцидентът е близо до Стара Загора. Повече информация сега ще разберем от Георги Манев. Здравейте! Намираме се на мястото на изключително тежкия, на фаталният инцидент. Поне към този момент две са причините за него. Както виждате, едната от тях е тази бетонова ограда. С изключително висока скорост автомобилът се блъска в нея. Тя е дебела 30 см, но въпреки това е успяла да се счупи, вероятно от високата скорост. А другата причина, която е по-скоро по-възмутителната, е, че след като употребил алкохол, бащата качва двете си деца в автомобила и тръгва на път, след което последвал и този фатален инцидент. Повече за него разказваме в следващите минути. Тежкият пътен инцидент става около 23 часа и 20 минути с нощи. 42-годишният баща на двете деца след употреба на алкохол се качва на семейният автомобил и тръгва в посока село Хрищене. На прав пътен участък след лек ляв завой, 42-годишният мъж губи контрол над автомобила. С висока скорост се удря в 30-сантиметрова бетонова ограда, която чупи. Автомобилът буквално отсича и край пътно дърво. Загива 7-годишно момиченце. Другото дете, момче на 9 години, е настанено в университетска болница в Стара Загора. Детето е в тежко състояние. Детето е при нас в реанимация. Диша спонтанно, не е интубирано, обаче има травматично увреждане. Има травматичен бял дроб, който нарушава дишането и налага да бъде на кислород. Има и фрактура на кръстови прешви. Все още има опасност на живота, но все още е възможно да се развие някое осложнение, което да застраши живота. С мозъчно сътресение и частични фрактури на шийни прешлини е 42-годишният баща на децата, настанен в неврохирургия. Той е тестван на място с техническо средство от Регер, който е отчел 1,42 промила алкохол. Водачът е в много тежко състояние, което не позволява процесуални действия с негово участие. Предполагаме, че той вероятно шофирал с висока скорост. На мъжа е взета кръвна проба за алкохол и наркотици, като резултатите все още не са оповестени. Преди повече от 2 години прокуратурата настоява за промени в наказателния кодекс, свързани с възможността за отнемане на превозни средства на употребили алкохол и наркотици шофьори, както и определенето като умишлено деяние на действия, причиняващи смърт по пътищата от такива лица. Към този момент, според информация на болницата, състоянието на 9-годишното дете и на неговият баща е стабилизирано, но остава опасността за живота им. Информация на Георги Манев. Благодаря. Катастрофа с един загинал и 3 унищожени коли край град Батановци, Пернишко. По първоначална информация, 22-годишен шофьор се е движил с поне 2 пъти по-висока от разрешената скорост, без колан. При инцидента колата отсякла дърво преди да се забие в паркираните на близо коли. Илияна Шишкова разказва. Всичко се случва за секунди, малко след 18 часа с нощи. Тръгвам, фарове се виждат отгоре, викам чака да отмине и ще излиза. В същия момент, такъв тресък, бех пуснал моите фарове и само видях 2 салта
и колата се насъди на контейнер. Джипът се движи с висока скорост от Брезник и при влизане в Батановци не намалява до разрешените 50 км в час. Първоначално не можах да разберем какво изпада. Хора ли изпадат, тенеки, радиатори. Човекът беше паднал. Веднага се обади. Спешните медици обаче само констатират смъртта на шофьора. Според Европейския център за транспортни политики, водачът е бил без колан. Минава през банкета. Тук долу има една бетонена стена, удря се в нея, чупи парче от бетона. Отхвърчи, удря дървото, чупи дървото. Прелита цялото това разстояние. Вижда, няма следи, т.е. той тук вече е бил във въздуха. Удря челно този автомобил, преобръща го по таван. След като измества на пътя първи автомобил, джипът удря и паркираната до него кола. След това помита и трета. То беше сякаш къщата се дигаше. И излизаме да видим какво става съответно. Тая кола беше паркирана тук на тротоара, беше обърната по капак, по таван и е така на плотното беше. Изключихме тока да не стане происшествие и сигнализирахме мястото с един триъгълник. Разследването те първо ще установява причините за тежката катастрофа. Млад водач, който също е вярвал най-вероятно, че има бутон рестарт. За съжаление, резултатът е гейм овър. Унищожените автомобили нямат застраховка каско. Постоянно камиони летат, мотори летат, коли. Като луди. Това е просто над. Деца минават, постоянно хора. Не знам как ще се опазиме. От тук нататък не знам. Аз съм писал писмо до КАТ и до областна пътна инфраструктура, защото те отговарят за този път. Още утре местната власт отново ще поиска помощ от КАТ за поставяне на легнали полицаи. Служителка на столичното 7-мо районно управление е заловена край разлог с близо половин килограм марихуана. Вчера в ранния следобед за проверка бил спрян лек автомобил, управляван от 25-годишна жена. Тя се е легитимирала със служебната си полицейска карта, но въпреки това акцията продължила. В багажника на автомобила и били открити два пакета с суха тревиста маса. Полевият тест реагирал на марихуана и в момента полицейският служител е задържана за 72 часа. Тя е дъщеря на бивш полицай от разлог. Наркотика е намерен в багажното отделение под резервната гума. Тя най-вероятно е била сигурна, че след като се легитимира със служебната карта, няма да последва никаква проверка след това нещо. Давал уклончиви отговори и не е отговарял на всички въпроси, които й се задават. Ако се установи, че държането е било с цел разпространение, до 10 години лишавано свобода. Ако е с цел лична употреба, е до 5 години лишавано свобода. Варненският окръжен съд остави за постоянно в ареста 39-годишния Ивайло Павлов, обвиняем за убийството на приятелката си. 31-годишната жена беше в неизвестност от 1 януари, а в петък тялото й беше открито в имота на мъжа. До момента той не признава, че е извършил убийството, но ако бъде признат за виновен, го очакват до 20 години затвор. Емил Дамянов разказва. Обвиняемият Ивайло Павлов днес беше доведен в съда, окован във вериги. Самият той отказа коментар, а малко по-късно съдът определи да остане за постоянно в ареста. Считам, че доказателствата са достатъчни, съда ги прие, че е налице обосновано предположение за авторство на деянието. От тук нататък имаме да извършим няколко неща, експертизите, които са абсолютно важни. Тепърва предстои да стане ясно дали защитата ще обжалва. Ще преценим съобразно управлението на съда, доказателствените източници към момента и ще преценим в 3-дневен срок дали ще депозираме жалба. До този момент обвиняемият отказва да даде показания. Дори и да беше дал обяснение, те подлежат на самостоятелна проверка, така че не са пречка за достигане до обективната истина. Ако бъде признат за виновен, 39-годишният мъж може да получи между 10 и 20 години затвор. Не е изключено обаче да има и по-тежка присъда. С оглед на събраните доказателства, прокурорът от окръжна прокуратура Варна, който е наблюдаващ на делото, има правна възможност да внесе и изменение на това обвинение. За новините на Нова, Емил Дамянов. Полицията издирва 25-годишен мъж от Перник, който е в неизвестност от събота сутринта. За последно е видян на кукерския фестивал Сурва. По данни на семейството му, Емил Бонев е без телефон, а колата му е оставена отключена. Младият мъж е висок 180 см, облечен е с камуфлажно яке и тъмен панталон. Доброволци вече са се организирали в социалните мрежи за издирването му.
Варненската полиция откри трите момичета, които избягаха от център за настаняване от семеен тип. Момичетата са на 14, 15 и 17 години и бяха обявени за общонационално издирване. Децата са напуснали центъра на 21 януари по време на спортни занятия и от тогава бяха в неизвестност. Около 17.30 часа днес две от тях са открити пред голям търговски център. След това е намерена и третата девойка. Те са укривали в дома на свой познат. Дни преди края на 48-то Народно събрание партиите вече стягат редиците си за предсрочния вот. Основните политически сили правят стратегии за първото място, за да успеят да направят редовно правителство. Така до часове се очаква да стане ясно дали всички формации в Демократична България ще дадат мандат за общо явяване на изборите с Продължаваме промяната. За да спечелят първото място на изборите и останалите партии в Демократична България поискаха мандат от своите за обща коалиция с Продължаваме промяната. От вчера ДСБ имат зелена светлина за започване на преговори, а днес я поискаха и Да, България. Идва време да се търсят големите обединителни задачи пред нацията, която да могат да изкарат хората да гласуват, да дадат смисъл на демократичния процес. И това важи, разбира се, и за в по-тесен смисъл за отношенията ни с Продължаваме промяната. От Продължаваме промяната са убедени, че общо явяване на изборите ще им донесе успех. Аз не мисля, че само че ще бъдем първа политическа сила. Аз за това съм сигурен. Аз вярвам, че не само че ще бъдем първа политическа сила, ние ще имаме такъв допълнителен сбор, който няма да е просто нашия резултат на Демократична България, ще има огромно мнозинство. След като Демократична България каже да, но Продължаваме промяната, трябва да се премина към следващите стъпки. Една от тях е реденето на листите. Ние от Демократична България ще държим много на нашата биологическа физиономия. Имаме поколенчески дълг към център дясното пространство. Според Кирил Петков, бъдещата коалиция с десните могат да влязат и други формации. Аз виждам една дълга редичка от граждански организации, които могат да се присъединят към нас за следващите избори. Кои, за да кажем правосъдие за всеки. Или партията сега, която се ново учреди Спаси София. Обединението Петков определи като съюз на добрите сили, а това провокира бившият им коалиционен партньор Слави Трифонов да напише нов пост във Фейсбук, в който определи казаното като, цитирам, думи на инфантилен или объркан човек. А от Позитано 20 също се готвят за изборите. Ще се постараем да направим колкото се може по-добър резултат. Относно това след изборите какво ще се случи, аз лично не смея да се ангажирам да прогнозирам по простата причина, че най-малкото още не знаем кои ще бъдат участниците както в изборите, така и в следващото Народно събрание. От Продължаваме промяната последва и реакция по друга тема. След вчерашното обвинение на ГЕРБ, че правителството на Продължаваме промяната е забогатяло с близо 1 милиард евро от комисиони от продажбата на оръжия за Украйна, от партията се заканиха, че ще продължат с делата срещу лидера на ГЕРБ. Сега, разбира се, ще му дадем възможност и тези си нови твърдения да ги докажа пред българския съд. За новините на Нова, Мия Димитрова. Производството на българската партида самолети F-16 вече е започнало. Това каза в предаването на Фокус Джонатан Лин, който отговаря за стратегическите партньорства с Централна и Източна Европа в компанията-производител Lockheed Martin. Двама от пилотите ни с прякори, сирената и професионалистът, пилотираха изтребителя именно преди няколко дни. Така че това е прекрасна новина за програмата и е крайъгълен камък в това, което правим. Много сме доволни. Чудесна новина е, че българският ни изтребител вече е на производствената ни линия и в момента тече основният монтаж. Все още нямаме и 8-те изтребителя, които са поръчени в първата партида. За сега на линията е само първият. Надяваме се да го сглобим и да го видим как лети следващата година, да мине тестовите полети. Можем да кажем, че вече започна процесът по производство на българската партида. От света. Украинските сили са отблъснали нападение в района на Благодатне в източната част на Донецка област. Това съобщава Генералният щаб на въоръжените сили в Украина. Оттам добавят, че украинските части са отблъснали руските атаки в 13 други населени места. Руската частна военна компания Вагнер обаче обяви в Телеграм, че нейни подразделения са установили контрол над Благодатне. Информациите не могат да бъдат официално потвърдени, защото с ожесточаването на сраженията в Донецка област точното положение на фронтовата линия не може да се определи. Междувременно стана ясно, че Киев води преговори за доставка на ракети с голям обсег.
Близо 1000 са ранените при земетресението, което разтърси северозападната част на Иран. Властите съобщават за най-малко 3 загинали. Земетресението с магнитуд 5,9 беше регистрирано снощи в иранската провинция Западен Азербайджан, близо до границата с Турция. Трусът е разтърсил около 70 населени места. Иранското вътрешно министерство не смята, че има още хора под развалините. Снеговалежът в някои от засегнатите райони и минусовите температури усложняват обстановката. Съобщава се за прекъсвания и на тока. Земетресението е усетено също в Турция, Ирак, Армения и Азербайджан. Глоба от 200 000 лева грози фирмата, която извършва ремонта на жълтите павета, ако се окаже, че техен служител е повредил повторно настилката. До тук се стигна, след като бяха разпространени кадри с работник, който удря с чук и поврежда жълтите павета около площад Александър Невски. Авторът на клипа е Георги Палейков, фоторепортер в агенция Булфото. Вчера, докато минавал край храм Свети Александър Невски, вниманието му било привлечено от силен шум. Просто се чукане на целия площад кантеж. Погледнах и видях господинът, който всички сте видяли на клипа, да чука с чук по жълто паве. Извадил фотоапарата си и направил няколко снимки. После заснел и клип. Просто ми направи такова впечатление. До мен имаше туристи. Туристи, които снимаха Александър Невски, и си представях как тези туристи са дошли и допреди малко екскурзовода им е обяснявал за жълтите павета. Изведнъж виждат един господин с един чук. Споделя, че видял работника да удря само едно паве. Но имаше много парчета настрани. Като 30 минути по-късно се върнахме пак с колега. И какво установихте тогава? Всичко беше изчистено. Свързахме се с фирмата изпълнител на ремонта. Оттам обясниха, че паветата на мястото, на което е заснет клипа, са бракувани. Показаха и приемо-предавателния протокол. Виждате, това са парчета, които не са годни за употреба. Според Николай Младенов от Трейс, именно с такова парче е работил и служителят от клипа. Задачата му била да оформи паветата. С които направиме така нареченото сгъстяване на фугите. Виждате какви ръбове има, какви неравности, които трябва да бъдат премахнати. И по този начин павето добива превъгълна форма и влиза на точно определено разстояние между павета. Остава отворен въпросът дали конкретното паве, което е счупил работника, е било от бракуваните или е било с ненарушена конструкция. Ами виждате, има различни по форма павета. Това е което сме взели оттам, от представител на Столична община. Именно от общината са извършили проверка на място. Според заключението в констативния протокол, на който се позоваха от фирма Трейс, е установено, че на площадката няма здрави жълти павета. В позиция до медиите от общината поясняват, че ще бъде ангажирана и Столичната полиция, а на фирмата изпълнител ще бъде наложена глоба от 200 000 лева, ако се докаже, че нейни работници са увредили цяло жълто паве. 20% спад в производството на автомобили в световен мащаб са прогнозите за следващите 3 години. В момента автомобилният сектор изпитва недостиг на части, което забавя производството на нови коли. Засегнати обаче сме и ние, тъй като в автокъщите колите втора употреба намаляват драстично. В автокъщата на Георги Грозданов в Дупница, а и в другите около него, английският автопазар не е на мода. Оттам коли рядко се внасят у нас за препродажба. Ако си купиш маратонки за 300 евро, продавачът ти яде две десни маратонки, защото за 100 евро си ги купиш ли? Те са неудобни. Ми те и така са и тия коли от Англия. С десен волан, ти като я докараш тази кола, за да обърнеш дирекцията, струва една чанта пари. После има технотестове, които я мине технотест, я не мине. Така че те не са апетитна хапка за нас, търговците. Не така стоят нещата с пазара в Италия. Оттам е най-големият коридор, който захранва българските шофьори с западни коли втора ръка. В момента обаче този коридор е позапушен, защото собствениците в Италия не продават колите си. Нови няма откъде да купят. Паркингите на новите коли са препълнени. Колата е готова, но седи не може да отиде в магазина, защото и липсва нещо. Някой чип, някоя част. Такива неща, които някъде някой не ги е пратил, не могат да се монтират завода и колата седи. И така, веригата, която години наред безотказно водеше коли втора употреба в България, в момента е прекъсната. Докато тия коли не отидат в магазините да се продават на клиентите, втората употреба коли липсва. В автокъщите в Дупница има значително по-малко коли спрямо минали години. Причината е в свитите пазари, но не само. Купуваме коли спрямо продажбите.
продадеш 10 коли, отиваш, купуваш нови 10. Въртиш. Сега, ако си продал 2 коли, с парите от тия 2 коли купуваш една, защото са по-скъпи. А изискванията на купувачите в момента не биха изненадали никого. Хората избират първо по цената, после по всичко останало. Стотици коли по пътя за Лозана, зрител на Нова сигнализира, че автомобилите са спрели по тесния път до ски зоната над Габрово. А на фона на километричното задръстване през днешния почивен ден е станала и катастрофа. Кола е излязла от платното и е паднала в дерето. На място не се вижда полиция, която да регулира движението, пише още нашият зрител. В Румъния обилни снеговалежи и навявания затвориха пътищата и блокираха хора. Заради лошото време влаковете се движат с закъснение от няколко часа. Десетки автомобили са се оказали блокирани на главния път, който свързва Русе и Букурещ. Снегът и силният вятър предизвикаха хаос в румънската столица. Очаква се лошото време да продължи и другата седмица. Това е по-важното до този час. Останете с спортните новини и прогнозата за времето. Спокойна вечер! We'll be right back.